Здравейте! Здравейте! Искате одържавяване на Лукойл. Само да обясним, защото одържавяване, това е придобиване на собственост, независимо от правния способ. Вие какво влагате в това? Да си купува ли държавата, да участва ли или да си го взима? Това не е национализация. Да това е купуване на пазарен принцип според търговските правила и разговори с собствениците на двете компании, които държат Лукойл рафинерията плюс бензиностанциите. Това е. А защо? Защото това е последния остров на енергийната ни независимост, заедно с въглищните централи, защото не трябва да попада в ръцете на лобистки фирми, непознати за нас. Защото няколко милиарда ще влизат в българския бюджет в държавата, ако той е български, защото целият мениджмънт и цялото няколко хиляди служители са българи, защото държавата ще препятства възможността за създаване на картели в търговията с горива, каквито в момента има. Защото няма да се притесняваме дали бензина ще ни стане 3,50 или 4 лева, ще имаме реален контрол върху пазарите. Защото последните 2-3 години, заради конфликта в Украйна, обострянето на американско-руските лобита в света и в България включително, Лукойл става заложник на интереси, които са геополитически и не са български. И защото считаме, че това е правилният ход от национално значение, от национална сигурност за България. Това са аргументите. Вие знаете ли нещо за разговори с евентуален купувач? Знаеме кои са заявили интерес, но не знаем изобщо има ли такива разговори, дали вече е напреднал с някой от тях. Говори се за интерес от страна на Казахстан, за страна на Турция, на унгарската МОЛ. Извън официалната информация, публично достъпната, не знаем нищо в тази връзка, но това, което сме направили като проект за решение, което днеска не беше част от дневния ред заради госпожа Киселова, но другата седмица ще влезне въпреки нея, защото тогава предлагаме точка, която не се подлага на гласуване, ще разберем всъщност, като задължим Министерски съвет да води такива разговори, има ли такива разговори, ще продават ли, ще ремонтират ли наистина тая рафинерия, какви са намеренията на собствениците. Тогава ще станат ясни и така. Това е, може би, едно от ключовите решения в интерес на българската държава и българския народ. А държавата добър собственик ли е? Кога е показала, че е добър стопанин, че е развива умело един бизнес, да речем, пример с БДЖ, мога да ви попитам, с пощите, в областта на спорта, в областта на здравеопазването. Доказала ли се като добър мениджър? В сферата на енергетиката, спорно, в сферата на ЕРП-тата, по-добър собственик, отколкото трите частни предприятия, които приватизираха разпределителните дружества. В сферата на златото ние сме ограбвани на ценните метали и затова следващите ни проекти за решение ще бъдат в тази връзка на удържавяване на трите ЕРП-та и предоговаряне или прекратяване на договорите за златните концесии. И ще търсим подкрепа, макар и да съм почти сигурен, че такава няма да получим. И заради това ми хареса представянето меч срещу всички. Вие това сте го заявявали още дори преди да влезете в парламента, си спомням. Защото май само ние сме опозиция в този парламент истинска. Нито управляващи са истински управляващи, нито опозицията е истинска опозиция, а ние наистина сме опозиция. И това са мерки, които предлагаме в интерес на хората. И защо да сте само вие опозицията? Защото това, което виждам в парламента е едни са опозиция само на част от управляващата коалиция, други на друга част, трети се биха днеска пред нас, плюха се, обиждаха се. Ние сме извън този просташки разговор, но сме много близо до това, което сме обещавали, да не кажа, че на 100% изпълняваме. Аз и при вас съм ги заявявал тези неща, ако си спомняте в кампания. Изпълняваме си обещанията. Добре, да няма ли тема, по която да видим опозицията едина, да ви видим рамо до Пеевски, до Костадинов, до ППДБ? Вие приемате Пеевски за опозиция. Аз не го приемам за съвсем опозиция. Защо да не? А в управлението ли? За мен да. Защо? Дайте примери. Всички, не всички, но една голяма част от присъстващите в парламента партии казват, ние виждаме сянката на Пеевски и никой не дава конкретика. Къде е Пеевски? Ето казвам, има много депутати от ГЕРБ, които са под влияние на Пеевски. Има, да кажем, няколко министри. Как им влияе? Кои са тия депутати? Аз не им знам личните отношения. Има в ГЕРБ. Младен Маринов, бившия министър, Теменушка Петкова, добре приети. Под какво влияние са те? Как Пеевски им нарежда или им влияе, или какво прави? Ако си спомнете, не знам дали помните, Корнелия Нинова разказваше как се дигат телефони от Бойко Борисов и от Пеевски на бивши, на нейни съпартийци в БСП. Такъв тип влияние. За важни неща
някакви Пеевски оговорки. не звъни директно на Теменужка Петкова. Кирил Петков си е писал СМС с него и си благодаряли. Смятате ли, че щом Кирил Петков си е благодарил и се целували с Пеевски, това не става с други обикновени народни представители, извън ръководството на някои групи? Не знам, аз виждам, че има присъствие в властта и то по-скоро, да кажем, поддържат кабинет и поддържат това мнозинство хората, които са около Ахмед Доган. И всички казват, че това е гаранция за това, че Пеевски е извън възможността да влияе. Вие щом това така го разбират, аз мисля, че това е спасителен пояс за хората на Доган, но тоталната разруха, която ще ги сполети на следващите избори. Както такава разруха ще сполети Има такъв народ и БСП. Не оправдали доверието, предали очакванията на избирателите си. Нормално е да говорят такива неща. За нас от МЕЧ съвсем различни са приоритетите. Най-малките, 8 политическа сила, но с ясни категорични решения. Днес темата е удържавяване на Лукойл. Ние предлагаме, след нас изведнъж ще коментира Делян Пеевски. Не знаем защо във всички медии излиза това като негово предложение. Това не е негово предложение, проекта за решение на МЕЧ. Освен това, ние нямаме никакво намерение удържавения Лукойл да бъде продаван после или да влиза в каквито и да е публично-частни партньорства, за каквито той нещо говореше, го чува в кулоарите на парламент. Очевидно е много важно за вас да се отбележи кой първи е повдигнал темата и кой втори, обаче така или иначе в един и същи момент, в един и същи ден и двамата говорите за удържавяване на Лукойл. И сега как човек да не се поддаде, да не си помисли нещо за вас и за Пеевски? Може ли тези съмнения да ги разсеете? Ако имате мръсно подсъзнание, ще си помислите нещо. Може ли да ги разсеете тези За нас е много важно да се знае едно. Ние с Борисов и с Пеевски, не като Слави Трифонов на Ушким, не като БСП 10 години война и после заедно, никога не можем да бъдем на една маса. На председателския съвет днес в 8:30 аз разговарях с председателката Киселова, че този проект за решение тя няма да го включи. Имахме аргументи на председателския съвет сутринта в 8:30. Но ще го направите следващата седмица. Делян Пеевски беше вътре, чу какво предлагаме и каза, че той лично би подкрепил. Излиза пред медиите и изведнъж казва тази идея като негова. Аз не мога да го спра. Добре, вие оспорвате авторството на тази идея и по този начин разсейвате съмнението, че има нещо договорено, това е нещо, което аз с вас съм говорил преди една година. И вие ми казахте, нали не се връщаме в комунизма, ако си спомняте. Така, според ППДБ обаче, с удържавяването ще се обслужват интересите точно на Делян Пеевски и цитирам на един министър на енергетиката, който има семейен бизнес под бранда Лукойл. Първите хора, които говореха за удържавяване на Лукойл, бяха Асен Василев и Кирил Петков от ППДБ през 2021 година. Един е финансов министър, другия е премиер. Аз тогава бях министър на спорта. Тогава, когато спряха под гъста за България, ако си спомняте, газовите доставки, те искаха да взимат Лукойл, да го удържавяват. Сега говорят обратното. Аз винаги съм твърдял, че Лукойл, ЕРП-тата, българското злато трябва да са под контрол на държавата. Добър, лош стопанин, това е държавата. Имаме крещяща нужда от няколко милиарда, десетки милиарда в българския бюджет. Има ли по-лесен, оправдан начин това да се случи, отколкото да го управлява държавата? Второ, не мисля, че Делян Пеевски има такъв контрол върху държавата, какъвто му придават в момента ППДБ. Вие преди малко казахте, че има контрол и влияние над финансовия министър, госпожа Петкова. Има към определени политици, има към определени гласувания. Има към определени министри, примерно министъра на спорта в този кабинет. Пешев. За него знам, че има влияние Пеевски. Или поне близки до Пеевски бизнесмени. Но когато става въпрос за държавно предприятие Лукойл, управлявано от Министерски съвет, в такава конфигурация на властта, която аз не вярвам, че той може да взима решения, които да са във вреда на българска. И въобще да взима каквито и да е било решение. Защото просто няма как в средносрочно или далечно бъдеще Делян Пеевски да е водещ фактор в държавата. Колкото и да говори той, ще дойда да управлявам, ще видите, това няма да се случи. Добре, обаче вие сам преди малко казахте, че всичките идеи, които имате и намерение да сложите за обсъждане в пленарна зала, ще ви трябва подкрепа и ще търсите такава. След като не си говорите
помежду си в опозицията, от кого ще искате подкрепа? Днес двама колеги от парламентарната група попитаха Възраждане дали биха ни подкрепили, Имат такъв народ дали биха ни подкрепили. Алианса минаха и казаха, че биха подкрепили такава идея. Какво казаха, За Пеевски е ясно, той сам го заяви. Подкрепят ли Радостин Василев от Има такъв народ? Ще се въздържат за сега, защото вече са в управляваща коалиция. Господин Костадинов какво ви отговори? Че ще подкрепи такава идея. Ще подкрепи. А вие неговата идея, ако случайно се внесе доклад конвергентен сега отново за влизане в еврозоната, ще я подкрепите ли за протести? Ще застанете ли до Възраждане, защото и вие имате своите съображения за влизане сега в еврозоната? Той говореше за палежи, не за протести. Той каза, че подпалят държавата. Той говореше и за война. И за война. Няма да застана до него в този период, независимо, че не съм привърженик на приемането ни в еврозоната към момента. За разлика от Възраждане, ние обаче в период, в който имаме стабилен бюджет, дефицит, инфлацията е в рамките на контролираната, средносрочната прогноза е положителна и ако сме членове на Европейския съюз все още и съществува Европейския съюз, трябва да бъдем приети. Те говорят и сега за февруари. Вие какво, кога ни отпратите напред бъдещето? Просто сме различни. Различни са вижданията ни за мярата и за позиционирането на България. Нито сме за напускане на Европейския съюз и НАТО, както иска господин Костадинов. Ние сме просто за нормалното, умерено консервативно отношение към съюзите. Добре, минутка до финал. Предстои разглеждане на бюджета. Какъв да е и какво ще е поведението на меч в пленарна зала? Вече има хора, които да отговарят за бюджет. Има мнозинство. Те трябва да предложат такъв бюджет, който в крайна сметка да не прави така, че да говорят за 18 милиарда дупка в него. Поведението ни ще бъде принципно. Ще подкрепяме това, което считаме за правилно и това, което считаме, че не е правилно, няма да го подкрепяме. Няма как да има нещо различно от това, което сме обещали. Добре. Радостин Василев, председател на МЕЧ, благодаря ви.